На тези дати са родени най-мъдрите жени. Те не говорят много, но виждат всичко. Те усещат хората от първия миг. Трудно можеш да ги излъжеш, още по-трудно да ги манипулираш. Те четат между редовете и рядко се поддават на илюзии. Тези жени често не обличат клюки, не обсъждат хора зад гърба им, затова и нямат много приятелки, но ако допуснат някого близо, връзката е дълбока, силна и истинска. Често най-близкият човек е партньорът от тях. В минус обаче, тази мъдрост може да се превърне в гордост. Понякога те започват да вярват, че знаят по-добре от другите, да дават съвети без да са поискани и да налагат собствената си истина. Това са жени с вродена мъдрост и те са родени на 3, 30, 5, 23, 8, 26, 9, 27, 16, 18, 20 и 21 ден от всеки месец. В описанието ще откриеш по-конкретна информация за всяка дата, защото има различия. Ако искаш да разбереш повече за своята матрица на съдбата, напиши думата мъдрост в коментар.